Здравейте на цялата гилдия Пиратка G. Днес е 29 декември и по-малко започвам да снимам и да подготвям видеото за нова година, което ще направя, ще кача в YouTube. Утре плана за 30 следния трябва да отидем до един оръжен магазин и да проверим дали ще успеем да се добием с барут. Сега нещо мислим. След това трябва да отидем до Муви, за да вземем още малко единички и някои други работи. Трябва да отида да се направя тренировката в фитнеса и след това вече трябва да направим целия арсенал от пиратки и да потеглим към село, където ще почне голямото увиване, сгъване, лепене, редене и така нататък. Запалили сме телето и сега отиваме към магазина за пиратки. Какво ще вземем? Барут не успяхме да се добием, но това е. Ще добием някой друг патрон и ще... Това е целият арсенал вече събран на едно място. Извинявам се малко за светлината, но имаме от всичко. Имаме 4 ракети, имаме 12 трински свещи по 8 изстрела, имаме 12 малки, всъщност 10 малки по 40 секунди, имаме 2 от изкрящите, имаме един голям пистолет, който е 200 шота, 200 изстрела, 35 кутии тройки, един голям фонтан, 4 малки, имаме 30 бомбички от сините, мисля, че са, 40 бомбички от тъпа тройката, една кутия питбул, една кутия от червените и успяхме да се добием с една кутия Big Bang. Имаме Mega Black Devil кутия, 2 кутии Silver Crackers тъпа 1000, имаме 20 кутии единички, имаме 10 броя от тези изкрящите пеперуди, които са, и малко бенгалски огън и така. Това е целият арсенал, ще видим какво ще стане за нова година. Вие не забравяйте да се абонирате за канала в YouTube, както казах вече. На 1000 абоната намирам барут 1 кг и взривяваме нещо с пиратка от 1 кг барут. Айде! Сега, трябва да стръгвам за село вече, но седа сега малко да хапна преди да стръгна и гледам ги и си викам, това цялото нещо трябва да го замъкна на колата, после да го сваля. И седа си гледам и си викам, и това е лесната част. Вие знаете ли как се редят 3500 тройки, 1200 единици и 100 петици? 4800 пиратки за един ден, как се редят? Редил съм, не чак толкова, малко по-малко. Това е убийство. Теглям и за село. Малко сега ще минем през плевенските улици. Малко конкуренция, M8 Turbo.
предистория. Така както съм наредил сега пиратките в багажника съм ги разхвърлял. И на 21 година, когато за първи път почнах да събирам пиратки на година, бях напълнил, имах един Fiat Punto, бях напълнил целия багажник с пиратки, пак така. Бях по-малко от сега, ама пак беше пълен. И тогава ги бях закарал на тати. И той направо се опокори. И сега, както е така, сега ще отидем при него пак да видим какво ще направи. Някакви BMW-та тук нови са лутат от заде. Мама тискат. Но в това съдено време не е много за... И така. Това, което беше това е, което исках да ви кажа, че сега отиваме първо при тати, да видим как ще реагира. Дали по същия начин. Но той между другото знае, че съм взел много пиратки, да, ама за нова година, която правя. Ето вижте тук как съм напъхал топчета от тоалетна хартия. Тук едно в друго, едно в друго. Да ги пресирам и ето вижте сега. Това е от фолио, от алуминиев фолио. И вижте сега, едва се набива. Това като се увие ще стане бетон. Може да видите как го затапих отдолу. Ето. Ето тук имаме тапа и за отгоре. Сега ще го отрежим. Идеално. Това ще стане взривоопасно. Ето, приятели, вижте как стана. Добавих още една тоалетна хартия отгоре да стане по-дълго, защото ми се видя, че събери малко барут. Вижте колко хубаво го измислих с затапването с дървото. Това като го вие и надолу нагоре ще стане. Тук добавих още една тоалетна хартия и през средата с още един картон го вих стиксо, където е хлабава връзката. Сега е много здраво. Много добре го измислих с това затапване според мен. И ще добавя още малко, за да стане още по-здраво. Пълня го с барут, фитила, затапвам отгоре и това ще събера над 100 грама барут. Това много ще се взривява. Ето, приятели, малко Big Bang и успяхме. 119, това беше към 17 грама кутийката, значи имаме над 100 грама барут. Слагаме ги 100 грама барут, чист черен с патрони и Big Bang. От патроните барута, между другото, гърми повече. И сега ще видим какво ще стане. Ела да виж. Дали не съм го изчислил на око. Дали не съм пиратка, че гледай колко имам. Снимай тук вътре, виж колко. Гледай сега. Чакай малко. Сви се. Оп. Това сега като се пресола, като се натисни, тъмън ще стане. Идеално. 100 грама барут. Гледайте какво става. Гледайте какво става. Гледайте какво става. Ебал си я майката. Снимай. Виж, кажи. Значи до тук сме наредили, останали са към 4-5 кутии. Тук сме наредили 15 кутии. 16. Гледай, снимай там какво ще ма чака. Снимай за какво става въпрос. Снимай, виж, тук. Снимай, тук още се почна.
Тук има още 3 кутии. Бал си и майката. И за това наистина си ябал майката. Да. Това заслужава лайкове. Абонирайте се, споделяйте. Това заслужава лайкове. Какво си ни подготвил, бе? Ало, Ахмет, ти къде ще избухваш на нова година? Село обнова. 100 грама. Чизбърт. Ба, да нагръмни за всички мои фолуари. Абонирайте се. Айде. Сети да моля гледаш! Заспарете сега на едно място тук. Стига, стой. Брат, не знам колко силно ще гръмни. Стой, бе. Баго! Виж! Какво се случи, бе? Аларми! Виж какво става тук, тя беше на това. Виж къде е това. Виж тук какво направя, бе. Братето, съвсем там покрачолите, брат. Виж. За финал. Абонирайте се, значи на 1000 сабскрайбъра. Какво беше? Гърмим 1 кг барут. По-добре половин кило. Добре е половин, на 10 000 един. На 20. Ai, dobria!